Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, както добре знаете. А денът е вторник, 28 май 2019 година и все още сме на вълна европейски избори. Разбира се, темата за европейските избори и за резултатите от тях ще бъде актуална и ще бъде обсъждана и в следващите дни, даже по-скоро седмици, когато започнат преговорите за сформиране на групите, фракциите в Европейския парламент и още повече пък, когато започнат да се разпределят местата, защото там ще е голям пазарлък. Но днес реших да представя на вашето внимание два погледа към ситуацията в Европа, европейските избори, Европейския съюз след евроизборите. Единият поглед ще бъде на републиканец от Съединените щати, и това е господин Огнян Даскарев. Здравейте, господин Даскарев. Здравейте, благодаря за поканата. Господин Даскарев е член сте още на Републиканската партия, нали? Аз съм гласоподавател. Да. Регистриран гласоподавател съм, да. Добре. Защото там трябва да се регистрираш. Да. Така. Това е поглед на българин, но българин с американско гражданство, който активно се интересува от политиката в Съединените щати, републиканец, както разбрахте. И от друга страна, през погледа на, видяхте го преди малко, ама много бързо камерите го скриха, да не би да го разконспирираме, на един български социал-демократ. Здравейте, казвам доцент Иван Цеков. Приятно ме да ви видя в това студио. И така, поглед отвъд океанската десница и българската левица, добре, ляво, център-ляво. Център-ляво. Българската център-ляво, макар че господин Цеков е малко странна левица, защото той е, как да кажа... И националист. Националист, да. Патриотично, да. Така националистически настроен. И уважава какво ви свързва, християнските ценности. Какво ви свързва с един завет, впрочем? С един завет ме свързва дядо ми, е бил полковник, участвал е в всички възможни войни до Втората световна война. Понеже на едно предаване, да. Преди това носехте... Да, това е потомците на... Да. Значката, потомците. Да, значката, да. За това. Така. И сега. Хайде ви предлагам да започнем от това, което като че ли изглежда малко по... малко по така... далечно за нас в България резултатите от изборите за Европейски парламент. И да видим какви всъщност са резултатите. Ето ви една картинка. Да. Добре. Ще кажа, че се съгласявам, за да можете и вие да видите картинката. Това са резултатите от изборите за Европейски парламент. И виждате какво се получава тук. Това е най-голямата фракция, която беше до сега. Тъмносиното, това са, разбира се, Европейската народна партия, 179. Тя обаче губи значителен брой места. Ето ги социал-демократите. А ето и следващите, които се класират. Либералите, на които дават. Тук са дали 109, но може би по последните данни ще станат и 112. И зелените, които са увеличили, благодаря колеги, достатъчно, които са увеличили значително своето представителство. Заедно с това наблюдаваме увеличаване на групи от тези, които ги наричат, как бяха, десни популисти от рода на Европа, на свободата и демокрацията и така нататък. И без да се впускаме в подробности с числата, те са ясни. Социал-демократите намаляват с 50 на бройки, с около 40 бройки спада Европейската народна партия,
същото време зелените се увеличават и други леви формации вдигат. Вдигат резултата си и те наречените десни популисти. С кого да започнем разговора? Може би наистина с един поглед отвъд океана. А доколко Съединените щати се интересуват и следят резултатите от изборите, все пак, като се казва, най-големият си съюзник, нали, доколкото го разглеждат като единен съюзник, да е Европейския съюз. Не бих казал, че толкова се интересуват. Ще ви дам един пример. Всеки септември в ООН, когато чиято централа е в Нью-Йорк, се събира там Генералния съвет, нали, Генералното събрание, Общото събрание на ООН и пристигат десетки крале, президенти, министър-председатели, всякакви хора събират се просто самото ръководство на цялата планета и ще ми повярвате ли, че американските новини не започват с това нещо. Значи, представете друга страна, която да се съберат десетки крале, президенти и прочие и да не започнат централните новини с тая новината. В този смисъл искам да кажа, че не бяха кой знае колко заинтересувани американските медии. Тръмп коментира само накратко, спомена за успеха на Фараш в Британия. И де факто няма кой знае каква. С изключение на няколко, две или три статии, в Нью-Йорк Таймс се появи една статия, мисля, че на втора или трета страница беше. И това, което всъщност правят, правят самите американци във връзка с това е, бих искал да спомена за дейността на Стив Банън. Стив Банън, както знаете, беше до преди година, половина-две, беше близък съветник на Тръмп. Стив Банън е десен консерватор, национал-популист, както сега ги нарича, до което според мен няма нищо лошо да си национал-популист. Но той беше уволнен от Тръмп, защото нападна сина му. А такива неща не се прощават, нали, разбирате. И Стив Банън от около 2 месеца обикаля Европа, Западна Европа, където иска да създаде съюз между самата крайна десница, да създаде един съюз, т.е. между унгарците, италианците, самите австрийци, британците, поляците и да речем още 2-3 групи. И сега това, което се случи преди няколко дни, вие споменахте, че крайната десница в един смисъл отстъпва, но в по-голям смисъл настъпва. И това, което направи Банън, е да обедини около 110 депутати до сега от Европейския парламент с идея те да станат около 130-140 депутати от 5 групи, които са крайно десни. Значи това е националния сбор на Люпен, Качински, Фидес на Виктор от Унгария, нали, унгарския премиер, Фараш от Британия, Салвини от Италия и така да създаде един трети център, една група, която да е трета по големина в Европейския парламент. Как ще стане това? Това ще е малко трудно, защото, например, Качински, който е изключително антируски, как би работил с Люпен, която пък е така, доста е свързат нея с Кремъл, защото нейната партия се финансира от руски банки, но и за това си има обяснение. Значи, самата партия на Люпен е много силно дискриминирана във Франция и не получава стотинка заеми от нито една френска банка и дори от, не знам дали, някакви европейски банки. И да, заеми, така че тя е принудена да се обърне към Кремъл. Но както и да е, Качински едва ли би се съюзил с нея. Това е много съмнително. За да стане това, Фидес на унгарския пример ще трябва да излезе от Европейската народна партия, но това няма да е много трудно, защото вие знаете, там му беше замръзено самото членство. Фактически, за да има група, действаща в Европейския парламент, тя трябва да бъде съставена от депутати, минимум 25, от 7 страни. В момента това, което е направил Банън, е да събере около 110 депутати от 5 страни и фактически остава още 2 да намери депутати, което все пак е възможно. От Австрийската партия на свободата те са 2 или 3 техните депутати и което е също според мен е възможно да се случи от Златна зора от Гърция, които имат 1-2 депутати, а защо не и от ВМРО. И ще видим какво ще стане. ВМРО обявиха, че ще бъдат при консерваторите. ВМРО така обявиха, да, но те имат 1-2 депутати.
Мисълта ми е, това е дейността на Съединените щати във връзка с евроизборите, която най-така се набива в очи. Сега, тук въпросът е малко по-друг. Доколко дейността на Банън, на Стив Банън, е съгласувана с Тръмп. Тръмп, с Белия дом, условно казано, и с това течение в Републиканската партия, което смята, както и Банън, че в Европейския съюз надделяват левичарски и антиамерикански сили и всъщност нещата трябва да се променят. Това е основната идея. Голямата идея, която казва там, той иска да разруши Европейския съюз. Не, това няма нищо общо. Това с истина. Това не е вярно. Аз не мисля, че Тръмп ще даде така открита подкрепа за това нещо, нито пък някакви официални представители на самата американска десница, поради обясними причини, нали, разбирате. А защо са обясними причините, да ви попитам? От друга страна, беше ясно, че, да кажем, демократите, а на времето и самия президент Обама, а и кръговите свързани с Хилари Клинтон и така нататък, даваха съвсем ясни предпочитания в към Европа. Да, Германия и Франция, да. И то към такива сили в Германия и Франция, които... Поне за сега Тръмп не е изразил нищо по този въпрос. Значи той... аз мисля, че знам каква е причината. Тръмп иска да се разбере с Европейския съюз за митата. Това е едно. Второ, иска да се разбере с членовете на НАТО и Европейския съюз да си плащат сметката от 2% и не иска да се развали отношенията. Той съвсем, ако се обяви изцяло в подкрепа на Банън. Тръмп иска да се разбере за митата, сега това, което той натиска с Европейския съюз, да бъдат поне малко намалени митата за самите американски коли, които са 10%, забележете, в Европейския съюз на американските коли. Обратното, а пък немските коли се облагат за 2% и половина мито в щатите. Виждате каква голяма разлика има. Търговският дефицит е много голям във вреда на Америка. Само с Германия търговският дефицит на щатите е около 50 милиарда долара. И предполагам, че Тръмп иска първо тези неща да ги разчисти. И едно друго нещо има. Сега постоянно се говори колко много за властта на Европейския парламент, колко много той е могъщ. Ами, аз не мисля, че това е малко преувеличено. Само ще ви дам един пример. Значи, бюджета на Европейския парламент възлиза на 1% от брутния вътрешен продукт на целия Европейски съюз. За сравнение, бюджета на Американския конгрес е 20% от брутния вътрешен продукт на Съединените щати, а на френския парламент е 50% от брутния френски вътрешен продукт. Това, което искам да кажа е, с каква власт разполага всъщност Европейския парламент. Това, което той може да направи, де-факто е да накаже определена държава, както направи за първ път с Унгария миналата година. Властта в Европейския съюз принадлежи на отделните страни, на отделните правителства. Аз така мисля. Въпреки всичките приказки за обединение на Европейския съюз... Аз говорихте за бюджет на Европейския парламент и за бюджет на Американския конгрес и така нататък. Имахте предвид бюджета, който всъщност... Те могат да разполагат с тези пари. Да, могат така, да. А не е самия бюджет за собствено ползване. Не, съвсем не. Да уточним, защото са различни понятия. Е, не, тогава ще стане огромно нещо. Да, да. Но моята мисъл беше следната. Предаваме прекалено голямо влияние на Европейския парламент. Въпреки всичките приказки, гръмки приказки за Обединената Европа и прочее. Все още Обединената Европа се състои от 28 различни страни, 27 различни страни, едната вече излиза. И властта принадлежи на отделните страни, а Германия и Франция се бият да водят така наречената Обединена Европа. Сега след като Великобритания излезе. Германия и Франция искат да водят така наречената Обединена Европа. Добре. Нека да погледнем все пак резултатите и от официалния сайт на Европейския парламент. Картинка от лаптопа, колеги. Това е първата държава Австрия, обаче аз ще избера сега Европейски съюз. И ето ги данните за Европейския съюз. 751 места. И както ви казах, вижте как са разпределени. Това е тук по цветове. Иначе по-долу ги има данните. Европейска народна партия 178 места. Ето това е голямото синьо. Тук голямо-голямо, обаче намалява, губят доста. 153 за прогресивния алианс на социалистите и демократите. АЛДЕ вдига на 105, поизлъгах ви малко, че са станали 110. Значи, макар че и това бяха тук, са още не са окончателните резултати, а предварителните.
А де са либералите? Искам да ви кажа, че сред щастливите либерални депутати е и нашия Делян Пеевски. Дали не сте забравили? ДПС е член на АЛДЕ и Делян Пеевски така, е един виден, крупен, корпулентен либерал, който ще защити либералните идеи, свободата, справедливостта, свободата на словото, плурализма и независимата съдебна система и върховенството на закона в целия Европейски съюз. Така, зелените, които дигнаха наистина, дигнаха до много интересното число 69. Европейски консерватори и реформисти, те спаднаха малко след като след тежката загуба на теорията в Великобритания и са 63. Ето е Европа на нациите и свободите, НС 58. Европа на свободата и пряката демокрация 54. И тук започва другата левица пък. Конфедеративна група на Европейската обединена левица, Северна зелена левица. Значи тези специално, ако им прочетете програмата и възгласите, са по-червени от Роза Люксембург и от червения площад. Благодаря, колеги, достатъчно. И сега обръщаме се към българския социал-демократ, пак с въпрос от негова гледна точка ситуацията в Европа след европейските избори. Защото господин Даскарев е прав, като каза, че властта си още е в отделните правителства, но от друга страна не бива да забравяме, че все повече и повече власт се всмуква както в Европейската комисия, която, да, тя се състои от представители на отделни правителства, обаче те много често действат така, как да кажа, координирано и дори представителите там на... Ми имахме куриоз. Човек в Полша, който беше буквално погром претърпя на изборите от управляваща партия, изчезна въобще от политическото пространство, си го избраха за голям началник. Нали? Така да е. Все повече власт в Европейската комисия и комисията, която някога беше изпълнителен орган, именно на желанието на това, което са споразумели държавите, съответно в различните органи, които има в Европейския съюз, се превърна в нещо като правителство и тя започна да раздава команди към по-малките държави особено. На Германия и на Франция още не смеят да скръснат със зъби. На Италия се опитаха да скръснат със зъби. Не им се получи за сега, да. Но пък виж на Унгария много така успешно скачат с бутоните и на Полша се опитват. За нас да не говорим. И така. След тези резултати, всъщност, до каква степен предварителните очаквания се сбъднаха и до каква степен показа някакви нови тенденции господин доцент? Сега аз ще разгледам въпроса през трите ценности на социал-демокрацията – свобода, солидарност и справедливост. Ако разгледаме първо свободата, как се реализира? Ами реализира се доста добре, тъй като над 50% от гласоподавателите в Европа са гласували. На миналите избори около 40 европейски избори. Тоест, хората са упражнили своите права и своята дадена свобода да избират съответните партии. В някои страни е достигнало, като в Белгия и Малта, 80-82%. И това за Малта не е чак толкова изненадващо, защото е малка страна. Малка и там... А Белгия все пак са някъде 10-11 милиона души. 10 милиона, да. Това има ли обяснение? Или... Ами, обяснението, по-моему, е, че първо, наистина има обективна причина, защото наистина Европейския съюз е на кръстопът. Наистина има много критики срещу него. И доста големи бяха очакванията за една евроскептична вълна в Европейския съюз, която обаче общо взето не се реализира в този вид, в който беше така предвиждана. И това предизвика един много сериозен ебат за оставането в Евросъюза, за бъдещето на Евросъюза.
За жалост, в България този дебат не се състоя. И това е една от причините за ниската активност, която имахме, около 31%. Очакваше се от социолозите... По последни данни към 33 вече. 33 ли вече да, стана? Да, към 33. Това са окончателни 100%. Значи горе-долу, да, като на... Но пак е по-малко, отколкото твърде по-малко, миналия път. Да. Защото средната за Европейския съюз е около 50%. Сега за нас има обяснения. Мисля, че доста политолози и социолози дадаха обяснението. Просто беше подменен евродебата. Да го не говорим, че за бъдещето на Европейския съюз в България почти не се говореше, освен идеята за някои националисти за Европа на нациите. Аз лично знам какво се съдържа в, така, в това понятие, макар че за мен то е смешно, защото то е все едно като гората на дърветата. Европа нациите са се създали още и са се оформили още от 19 век до средата на 20 век почти навсякъде са оформени нации. И тези нации съществуват и тези нации са създали Европейския съюз. Така че Европа си е Европа на нациите. И аз бих разгледал въпроса философски. Това е диалектиката между единично, особено и общо. Единично е едната държава, особеното е група държава, както сме ние бившите социалистически страни, общото е Европейския съюз. Между тях, ако се приложат принципите на социал-демокрацията за солидарност, справедливост и свобода, може да съществува хармония. Нацията да се развива заедно с развитието на Европейския съюз. Колкото по-развита е нацията, толкова нациите отделно, толкова по-развит ще бъде Европейския съюз и обратното. Колкото той е по-развит, толкова ще спомага за развитието на нациите. Разбира се, това изисква солидарност и справедливост. Добре. Аз разбирам ви, но искам да задам въпрос. Има съвършено друго твърдение, че Европейския съюз няма да оцелее, ако не върви към все по-задълбочаваща се интеграция. Като под все по-задълбочаваща се интеграция, мнозина говорят за, дори говорят за интеграция от типа Европейски Съединени щати. Отделната държава ли ще бъде щат? Еми, не знам точно. Значи, както тези, които говорят за Европа на нациите, до сега не са го обяснили. И вие ме подсещате, защото имах неведнъж такива гости. А по принцип и аз съм привърженик на тази идея, но ме подсещате, когато имам гости такива, които теоретизират върху тази теория. Ето сега някои новоизбрани, да кажем, евродепутати или пък други представители на такива консервативни десни. Да взема да ги попитам, как си го представят това точно като механизъм, как ще. Значи, аз знам, ще ми говорят за по-голяма самостоятелност на държавите, за по-малко власт на бюрокрация. Това са общи приказки, ги знам и съм съгласен. Това е, да. Механизма как ще работи? Това е вече. Аз бих дал обратния механизъм. Значи, ако в Европа има едни сили за бързо реагиране, които участват в съответно всички миротворчески акции, хуманитарно биха направили така, че не в Африка да се унищожат маса от населението в редица държави и то да дойде тук. И ако ги имаме тези сили, тази смешна история с нашите 5 самолета, би ли се състояла въобще? Ако в Европа има обща граница, която да пази, би ли могло в Гърция и в Италия всеки ден да идват стотици хора, а в други държави да идва един човек или двама души на ден? Какво губи нацията, ако тя е защитена външно? Какво би на нацията, ако тя има едни сили за бързо реагиране, които за няколко часа могат да отреагират? Какво губи нацията? Аз съгласен, господин. Аз мисля, че нацията напротив се развива много по-добре в условията на сигурност. Тук има един логичен въпрос и въпросът ми е към двамата. Добре, ама това, както ви казвате, са сили за бързо реагиране и сили за не знам какво си. Ако говорим за структурите на НАТО, това все пак е отиграно. НАТО съществува вече колко? 70 години ли стана? Май 70. Така, това е отиграно. Има си щабове, командване, разпределение и така нататък и прочее. И въпреки това, аз
пробвайте да задействате или питайте военните хора, които участват. Пробвайте да задействате контингент сили на НАТО, да видите колко време отнема. Да, точно. Въпреки тези... Точно за това говоря. Аз говоря за нещо като швейцарската армия, която за няколко часа се дига и тръгва. Аз съм съгласен. Въпросът ми е, тези гранични сили, които ще бъдат така, и тези сили за бързо реагиране, които ще бъдат инак, кой ще ги командва? Общо командване. Общо командване, но вие наистина напълно прав. По време на войната в Косово, колко трудно се взимаха решения от войната в Косово. Трябваше минават през 5-6 инстанции, за да се е ако, войната в Косово. Ако руската армия, да кажем, говоря примерно, руската армия, давам пример с миналото. По време на Втората чеченска война решава да нахуя отново на територията на Свободната република Ичкерията. Се бяха събрали там едни главорези, но това е друга тема. Да. Давам пример. Кой дава заповед? Не дават военните. Дава е президента. Да. Нали така? Да. Ако, да кажем, американската армия реши да извърши някаква операция някъде, кой дава заповед? Еми, не дават... Не да, военните, не да, даже министър на отбраната, да. Който в случая с американците не е министър, ами секретаря по отбрана. Да. Давай президента. Има централна политическа власт, която издава така заповед. Разбира се. Кой? Коя ще политическата власт, която ще издаде заповед на контингента за бързо реагиране на Европейски съюз? И тук за бързо реагиране. Сега тук опира въпроса... 28 правителства ще събират и ще обсъждат. Не, това е невъзможно. Да, но тук опира въпроса до още по-голямо противоречие. Ако това вие, както казвате, бъде постигнато, то тогава трябва да има президент на Европейския съюз, не както сега е фигурант някакъв, а истински с истинска власт и да дава такива заповеди. Но тогава ще бъде федерализиран Европейския съюз. Тоест няма да има вече Европа на нациите или на самите отделни държави, нещо, което аз съм привърженик на идеята на Европа. Ако това стане, значи ще бъде абсолютно федерализиран, както иска апропо френския президент. Той е много голям федералист. Разбира се, той се въобразява, че при това положение Франция ще бъде начало и той лично самия. Даже за Франция не знам доколко. Ако ще става въпрос за надцакване, аз затова говоря за социална справедливост и солидарност. Ако без тези два принципа станат нещата, кой кого ще надцака, кой по-мощен и по-ще вземе това... Да ви попитам, докато сме още на тази тема. Това е много важна тема и тя няма отговор. Защото аз също съм по принцип, ако ме попитат, ще кажа, аз. Наистина искам да се запази в по-голяма степен суверенитета на отделните държави, но все пак да има ясно изградени принципи и правила, по които да действат някакви единни органи. Може би е необходим такъв, както го направиха спрямо банковия надзор и паричната политика, защото иначе нали. Разбира се. Задължително за охрана на външните граници. Ама за охрана, а не за превозване на нелегални мигранти от африканския бряг. Това е незаконно. Това е другия голям проблем. Другия голям проблем е имиграцията. И някакви общи проекти в отбраната под егидата на НАТО обаче. Аз мисля, така, че НАТО трябва да си влезе в... Трябва да остане НАТО. Добре, отношенията между НАТО и... Оставаме без отговор обаче как би могло да стане това. И тук вариантите са... Единият вариант е, тръгваме да се федерализираме напълно. Това противоречи най-малко на Вишеградската четворка, които са точно нали, поддръжници на Европа на нациите. Аз нещо друго забелязвам. В Белгия правителството се разпадна, защото самата Белгия нещо там спечелиха. Нали, такива те са националисти. Наричат добри хайде националисти. Фламандските националисти. Спечелиха. И самата Белгия, нали, отдавна се говори за разделение на две части. На Валонска част, френско говоря. Великобритания, тя брекзитира. Някога се. Испания, виждате какво става. Една Италия, дали ще бъде съгласна да си предаде суверенитета? Не само Вишеградската четворка. Една Гърция. Още повече, не забравяйте, че Италия е силно разделена между италианския, добрия и икономическия север и бедния юг. Нали. Така че това е много трудно. Аз мисля, що се отнася до тази прословута идея за европейска армия, така обединена, която да противостои на НАТО, защо е вредно. Аз мисля, че НАТО трябва да си остане и да изпълнява функциите на защита, както до сега. Като разбира се, си плаща сметките. И другия голям въпрос е границите, имиграцията. Сега не забравяйте едно. Само след 20 години, 2 милиарда хора ще се родят нови, ще се увеличи населението в Африка и Азия с 2 милиарда души.
познайте на къде ще хукнат тия хора да емигрират, ако не се осигурят добри условия на живот в Африка. Да... Аз, когато аз много се съмнявам, че има добри условия на живот в Африка, аз след 20 години. Може би от това искат познайте да на къде ще хукнат. А да. Може би от това искат да не спасят тези, които са новата мода сега, зелените, които изсмукаха гласове от традиционните социал-демократи, господин социал-демократ. Да, да, така стана. И те казаха, че ето сега ще се обложим с нови данъци, ще намалим работно време, ще спрем да замърсяваме допълнително, ще вложим още нам колко си милиарда, не трилиона за нова екологична политика. Тоест, аз се мисля, че за 20 години, ако ние въведем тази политика, Европа ще фалира економически тотално, вече няма да бъде привлекателна. Това са доста големи безумия. В Америка се опитаха тамошните социалисти да въведат новия зелен курс, което е някакво безумие. За нещастие обаче, за нещастие, ето в Европа виждате колко станаха силни зелените. В една Германия, първата икономика на Европа, трите най-големи партии са леви. Значи партията на Меркел, разбира се, лява. И после абсолютно лява партия. Социал-демократите, нали, които отидаха чак на трето място, колкото разбираме, а зелените на второ. И сега какво? Ще изпълнат заръките на онова шведско момиче там, как се казваше, нали, за... да. Когато говори с папата, с това. Това, че говори с папата, не е странно. Странното е, че вижда молекулите на въглеродния двуокис из във въздуха. Да. Мисълта ми е, че няма това. Докато в Америка... Уважаеми в Америка... зрители, учили сте в училище, че въглеродният двуокис е газ безцветен газ. Нали? Тя ги вижда. То момичето е аутистче. Разбира се, доказвам Аспергер, но... Докато в Америка тези безумци, нали, социалистите, с новия зелен курс, те там нямат думата, за щастие. Но в Европа имат. Виждате първата икономика на Европа, Германия. Три левичарски партии. И аз това ще да ви попитам. Очакваше се, и не е вярно, че не се е случило, тези наречените десни и крайно десни популисти, не е вярно, че не се е случило. Вълната, защото ако им съберем, ако им съберем гласовете, без да прибавяме вътре гласовете, да кажем, евентуално ако Орбан го принудят да напусне ЕНП, защото и там ще отидат още 11 гласа, без да добавяме вътре и други такива подобни, само тези имат, сега ще ви кажа колко, по неопочетвани данни, 176 депутати, евродепутати ще имат. Кои са те? Скептиците ли? Те са различни партии. Европа на нациите и свободите, Европа на свободата и пряката демокрация, те двете големи старите групи от тях. И до някъде европейските консерватори и реформисти. Ага. Там има различни партии, но дори тези, които бяха най-антиевропейски насочени, като една Марин Лю Пен, да кажем. Тя вече каза, че не. За напускане на Европейския съюз, за излизане от еврото и така. Но мисълта ми е, че те заедно дават 176 депутати. Без Фидес, така ли? Без Фидес. А ЕНП с Фидес са 178. Сега, аз 153 са тези на ПЕС, по-точно на Прогресивния алианс на социалистите и демократите, 153. Като събереш обаче другите леви партии и прибавиш към тях зелените, техните гласове стават 160 и няколко. Значи, аз съм направил няколко сметки, само че... Тоест имаме от трите големи партии и после от дясно и от ляво на тях имаме по една голяма група, всяка от които е по-голяма, отколкото двете най-големи. Или почти толкова голяма. Ема център стана много силен с партията на Макрон. И предполагам, че европейските социалисти ще се съюзят с либералите и зелените. Сега, аз съм направил някои сметки, само че тук това, което вие съобщихте, моите данни са от вчера, те са по 1-2 броя. Значи, необходимо са при 751 гласа места, трябва да имаме 376. Нали, за да имаме с един мнозинство. Ви взехте да разпределяте европейския право. Да, не, защото те трябва вече, не може да трябва коалиция да се върви, то вече на 3. Помните ли на миналите избори какви пазародци бяха? Помните ли как Бариков допустено се чудеше, в които той избираше между коренно противоположни политически семейства? Той е Бареков. Оказва се, че не е само така. Че великите либерали, които не обезняват, най-много обичат ДПС и Делян Пеевски. И дойде тук един, как му беше името, това е на либералния им интернационал шефа, да обяснява колко е добър господин Пеевски. Помните ли ги тези куриози? Има.
Да, просто казвам. Та, между другото сега, значи социалистите и НП не става, ако се съберат. 325. Не стига. Трябва с, либерали. С либералите стават вече 434, да. Значи правят. Сега, ако го направят с консерваторите, пак стават 384. Ако го направят пак с зелените, социалисти, НП и зелените. Значи тия двете ги слагам, че трябва да бъдат заедно. Тоест НП заедно с зелените. А социалисти, НП и зелени, тогава стават 394. Нали? Тоест, значи три трябва да бъдат. Трябва да бъдат три. Три или четири. Не може да бъде. Имаше такива призиви, аз мога да ги прочета. Не може да бъдат двете. Имаше призиви, че трябва да бъдат, трябва да се обединят, т.е. заедно да разговарят с зелените, либералите и НП и да. Социалистите. С когото стане? Четири, значи, като формат. И там ще бъдат търгуване петте най-важни поста, които се разпределят. Да, това трябва да стане до края на годината, тези петте да ги разпределят. Петте да се разпределят постовете. Как от американска гледна точка тези пазароци в Европа, как изглеждат обаче за разпределението? Аз не мисля, че толкова се... По принцип се интересуват само дипломатите. Дипломатите. Аз разбирам, но ако на един американец се опиташ да му го обясниш това нещо, то е как ама, че там също има пазарлъци в Америка. Там не. Колкото искате се случат. Не всекъде, когато има политици, има пазарлъци. Но там поне са по-ясни сериал, нещата. Също го спряха къща от карти, много добре го показва това нещо. Да. Там поне са по-ясни Тасов нещата. Карц. Защото сега вижте колко е фрагментиран Европейския парламент. Все пак, въпреки това, искам да кажа нещо, че все пак Европейския съюз е едно, така да се каже, едно успешно обединение, може би най-успешното в историята, от гледна точка на икономическия възход. Виждате, нали? Значи, няма, има Африкански съюз. Може да се сърни с Европейския. Моето уважение към Африка, нищо лошо не казвам. Но в този смисъл трябва да се каже това нещо. Тоест, освен Съединените щати, другото най-така успешно творение на човешката цивилизация, според мен, това е Европа и Европейския съюз. И, за съжаление, са много раздробени и са много фрагментирани. И за още по-голямо съжаление, левицата се надигна прекалено много, според мен. Главно зелените, пък и десните с големите кавички, както аз ги наричам, които аз не правя разлика между тях и левите. Но друго, което все пак искам да добавя, това, което е поразителното тук, около 67%, както сега разбирам от вас, като 3, ако щом 33 ще са гласували, то е 67% от българите, които имат право на глас, не се интересуват от Европейския съюз. Значи, Те пет пари не дават. Искам да... Това е поразително. Честно. Съгласен съм, но искам това да е направя... Да. Съгласен съм. Искам да направя едно уточнение, обаче... И 3,4% пропо са гласували, не подкрепям никого. Значи, трябва да ги прибавим към те 67% и тях, нали? Тоест 30% реално са... Де-факто 30%. Едно уточнение искам да направя, обаче това малко подвеждат, тъй като избиратели се водят по списък 6 милиона и забравя колко там 100 хиляди. А всъщност поне 1 милион от тях не са в България. И навън има секции, и навън гласуваха хора, но гласуваха много малко. Изключително малко се гласуваха. Общо гласуваха някъде под 30 хиляди. 25-6 хиляди. Някъде там. Мога да ги проверя. Точно, но там са. От този порядък. Така че истинската избирателна активност в България не е около 33, а е над 40, но вие пак сте прав. Дори при това положение, като извадиш 3% не подкрепям никого. Абсолютният брой на гласовете е поразително низък. Поразително, но има и по-лошо. Има в Словения са 23-4% от тези, които са гласували. В Харватска към 28-29. Има и по-лошо. И сега ми давате повод да скочим на българска почва. Десетина минутки вече да поговорим за това, което стана в България. Защо обаче в България се получи така? Почти навсякъде другаде избирателната активност се е увеличила. В България и само в още две страни избирателната активност е спаднала. И България е избирателна активност на трето място отзад напред. Т.е. с третата най-ниска избирателна активност. Мога да ги видя другите. И те са от Източна Европа или другите страни. Словения е една от тях, прав сте. Защо се получи така в България? Защо в една Франция сединаха от такива нива. Динаха се в... Защото има дебат.
Има дебат по въпрос. Той тук имаше дебат. Е, какъв дебат? Единият дебат беше... По медиите имаше постоянно. Ако единият дебат беше да свалим правителството, какво общо има това с Европейския съюз? Другият дебат беше, това е тест за, за картината политическата и дали управляващите още ще управляват. Значи пак въобще няма нищо общо с Европейския съюз. Дебат по Европейския съюз не се състоя. Участниците в дебата, с изключение на Мария Габриел и още един-двама, си знаеха нещата. Примерно Джамбаски и друг си знаеха нещата, защото са били там. Другите почти не се появиха, не обясниха в подробности какво трябва. То появяването, не знаете, че е свързано и с пари, да? Да, да, да. Не, че БСП ги няма. Какво спомена са, какво се спомена? Спомена са за пакта за мобилност, където горе-долу всички така беха на едно мнение. Дъблинското споразумение, не всички го споразумяха, че трябва да се преразглежда. Влизането в Шенген така имаше консенсус. За еврозоната и там нямаше консенсус. Едни беха да, други не. За двойните стандарти беха всички за. Значи само за тези въпроси се обсъждаше. Извинявайте, но това са някакви... Дребни теми. Не са дребни теми, но това са практически аспекти на конкретно, как да кажа, на технология в политиката. А не за политика. Не. Големия спор го нямаше. Не. Спорът този, който и господин Даскарев го постави. Не. На къде ще върви Европа? Не. И ви го споменахте. Не. Дали към създаване на един на някаква федерална държава, не, срещу което има много силна вътрешна съпротива и това може да взриви Съюза? Както не. И за културния марксизъм, апропо, не се говори. Истанбулската конвенция, нали, те неща. Дали към създаване на някакъв съюз с по-големи, с по-малка централна бюрокрация и с запазване на правомощия и съответно особености на отделните държави, но с някакъв друг вариант, по-силно обединение, редица политики. Да. Примерно, охраната на общите граници, примерно, обща политика спрямо миграцията и какво да я правим, нали, къде да работим с по този въпрос. Как и така нататък. Тоест, разломът беше между, някого наричат либерално-консервативен, според мен това е пресилено, разломът беше между глобализаторско такова неомарксистското като идея за някакъв абстрактен глобализъм, който така. Но то не беше и задълбочен. Не, за глобализъм много не се говориш. Аз не чух да се говори за глобализъм. България не. В Европа обаче да, но то не беше задълбочен. В Европа спора беше за това. Те спорят, те за това наричат всеки, който е извън тази тройка, го наричат популист. Ляв популист, десен популист, и зелените вече са добри. Те влязаха в групичката на добрите вече. Да. Но аз мисля, че причината е, основна причина според мен, вие знаете, че на такива избори няма кой знае какъв, няма кой знае каква активност. 2014-та 36%, сега 33%. На национални избори обаче до 50, до 60% стига, доколкото знам. А причината е, че не... тези българите ги читат тези избори са твърде далече от техния бит и джоб, с две думи. Това е така да се изразя. А дали не е... Твърде далече ги читат тези. Дали не е за това... Затова може би не са им... Твърде далече това е. А дали не е за това, защото се мисля, че от тях твърде малко зависи. Е, добре, ще изберем тук на 17 души, ама като ги пратим там в Европейския парламент, какво от това? Те големите, силните, може би това има значение. Докато сега пак тук избираш парламент национален, от който зависят нещата пряко. Аз мисля, че европейската тематика въобще не присъства системно. Не, присъствало не беше централно. Не, тя беше откъсъчно. Не, само в изборите. Тя трябва да присъства системно и тези депутати да не се появяват от време на време, нали, с много малки изключения на няколко, които по-често идват в България и дават някакви интервюта и казват някои неща. И аз мога да бъде по-често. Те бяха 3-4. Да. И за да не кажат, че, нали, промотирам някой от патриотите, той е известно кой беше най-активният. Да. Но един Ковачев от ГЕРБ, например. Да. Най-редовно човека си излизаш. Да, така, от БСП Станишев излизаш, но той в качеството си на по-скоро на председател на партията на Европейската. Ние не сме били в течение с нещата, които стават там. И какво може да стане. Какви са... Не сме в течение. Сега някой казва, че това било и някакъв такъв вод отрицателен към цялата политическа класа и затова те не отивали, защото не виждали кого да подкрепя. Тоест, дори не се отивало и на по-малкото зло, ами просто омерзение от цялата политическа класа. Не, не знам.
знам, не бих могъл да кажа, защото не е правено някакво изследване, примерно от този род, да кажа, че аз няма да гласувам. Защо няма да гласувам? Аз не ви поканях обаче, за да коментираме факти, които сега ще излядат от разбивки, пък какъв тип избиратели, пък с каква грамотност, пък къде от градове и села, пък как се оказва така, че ДПС в Северозападна България има повече гласове, отколкото в Кърджалийско. Брой на гласоподавателите да. Е един и същ, да. Но в Северозападна България, където няма много малко мюсюлмани има, но сред тях няма български турци. Нали, има от ромите или от циганите някои, които мюсюлмани, и те са много малко. А там има повече гласове. Как се оказа? Как се оказа, че в населено място Хикс депутатът Игрек има пусната за неговата партия, да кажем, в село Петлево. Има за неговата партия пуснати 80 бюлетини. От те 80 бюлетини 75 са за един единствен депутат Хикс, който иначе е родом от Хасково. А пък изборите са да, не е родом от там. Е родом от там. Да, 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 и от там се е кандидатирал до сега. Но в това село в Плевенско, да кажем, има 75 гласа за неговата партия и всички 75 са с неговата преференция. Как се оказва така? Това са други теми. Божия защо... намеса някаква, да. Свърх намеса. Не, това е начин за да се контролира вота. Да, купуваш гласовете, им казваш, гласувате за партия. Да, разбира се. До кой номер бяха за нея? Айде, да. 90-ти номер партия, да кажем. Нямаше така, да не ме обвинят, че... Нали. Партия 90-ти номер. Гласуваш за нея. Но тъй като искаме да разберем, че като сме дали парите, ти си гласувал наистина, там ще сложиш и преференцията на номер да, от нашите 15-ти. Да. И ги разхвърлят така в различните района, различен номер от по-задните. Да не са листата нещо. Дай, да могат да познаят. Това да. Просто да засекат. Да се знае. Така, еми, изобретателно, колко гласа сме купили изобретателно, от... Българина изобретателна. Добре. Сега, ние вчера говорихме, ГЕРБ безспорно успя да преодолее спада, излезе победител. С БСП ясно ще поговорим какво стана. Това, което се случи при патриотите, също е ясно. Вчера го говорихме. ВМРО си направиха и широка листа, и много дълга кампания, и пари хвърлиха доста, и разпознаваем кандидат, лидер, да. Водач и така нататък. Говорихме и тези неща. Докато другите двете партии получиха много нисък резултат, просто така. За тези неща говорихме, преди да включи телефоните, може би няколко думи все пак за ситуацията от днес. Сега, голямата идея на основната опозиционна сила, а и до някъде на подкрепещата е в това начинание на Демократична България, беше дайте да дадем на тези избори да такова разгроми, за да падне правителството и ние вече, нали, оттам нататък Демократична България си мисля, че като падне правителството, те някакси ще се възродят и може би сте 10, 20, 30 или 50 години ще овладеят ця власт съветам, демократам. А Корнелия Нинова искаше оставката на Бойко Борисов, може тя на бял кон да влети във властта. Днес се случи нещо друго. Какво се случи, бе, господин Куценко? Да ви питаме като ляв човек. Даде си оставката. Борисов ли? Аз стига. Не ли един да си даде оставката? Въпросът е сега, че нещо има тълкование на устава. Сега как ще стане избора, дали от когато трябва да изтече мандата по новото, дали от сега по старото... Нинова подава оставка, защото да. Поема отговорност за това, че не успяха на изборите, как се... Да, но ще се кандидатира пак. Обаче подава оставка с намерението да се кандидатира пак. Отново. Но под системата, по която е новата система за Пулагуста. Пряк избор всички членове. Добре, обаче, някои спорват и казват, ама това трябва да влезе, когато изтече истинския мандат. Тя предсрочно го нарушава. Следователно, трябва да се изкара до тогава. Т.е. да се избира до тогава председателя по стария устав. От конгреса. Да, а пък... Когато вече изтече мандата и когато, значи след 2 години или колко е там, тогава вече ще правим всенародно там. Всички партийни членове ще участват в избора. И сега това е някаква драма. Ще били задействали някакви групички, аз не ги знам, какво са решили днес на заседание на Централното партийно ръководство.
А били задейства някакви групички, които спешно да набират нови чинове, главно в някакви махали, да издават партийни книжки, като и плащат за партийна книжка. Ами, това значи... го твърдят злите езици, но аз не мога да го потвърдя. Ето, то като на местните избори, дето сега започва заселване в села и да, познайте, регистрация да, там, дето ходят, да. Цели тогава групи. Тогава са чули гласове, а не, ще имат право да гласуват да. Само тези, които дето. До тогава, да, до тогава. Били, да. А този номер сме го играли в Евролевицата. А в Евролевицата правите? Щом ставаше такъв избор, ще дойде конференцията, изведнъж се създаваха нови клубове. Партийни организации. Да, да, партийни нови бухваха и ние затова казахме дойде коя си дата. За да не се опоручава избор. Така че това е тренирано. Те номерата стари. Тренирано. Спишете телефоните за връзка. Сега... Това, аз се извинявам на моя гост, който така, го помолих да се опита да погледне през погледа си на американска републиканец, но в България са така нещата. Не, това е в Америка е така. Има ги тези. И там е така, абсолютно. Насекъде тези политически дрязги ги има. Нормално. И апаратни игрички, кой кого ще прецака? Там самия залък е... Ей, Хилари, как прецака Бърни Сандърс? Просто класически. Да, но самия залък в Америка е гигантски, както разбирате. Нали? Просто не мога да страня. Затова там са много по-ожесточени битките. Аз ще имам до година какво ще стане. Но друг път искам да кажа само няколко думи. Каква е голямата картина? Коя е основната заплаха за Обединената Европа? Значи те имат... Според мен това е Кремъл. Значи Русия не е приятел на Обединена Европа. Друг голям враг, голям, икономически по-скоро, разполагаш с неизчерпаеми ресурси, трудови и всякакви, това е Китай. Значи Европа има два много големи съперника. Сега вече по-скоро лявата част на Европа припознава за съперник на Европа дори и Съединените щати. Тя в някакъв смисъл е. Да, според само, някакъв че е както съперник, така е важен съюзник. Защото Тръмп иска на европейците да си плащат сметките. Това не им харесва. И иска да намали този търговски дефицит, който не е справедлив. Затова европейците... Но аз мисля, че ще се разберат. Значи те са естествени съюзници. Западноевропейците и американците не се харесват. Те никога не са се харесвали. Нали, поради разни причини. Но са принудени да бъдат близки съюзници. Няма как. Да. Това е интересно, като цяло преди, че Съединените американски щати всъщност са създадени от европейците, то на практика от западноевропейците. Нали? Разбира се, има големи там и полски, и гръцки, и мигрантски колоничи, и българи, и руснаци и прочие. Но основното, което е от Англия, Германия, Италия, Холандия, по-малко от Холандия, по-малко вече от, нали, примерно, Испания, Франция, Швеция. Да. Но основно от Западна Европа е вълната, която е създала се. Но не се харесват. Но просто, не се харесват, да. Не говоря за Източна Европа. Не говоря за Източна Европа. Отношението на Източна Европа към Америка, мисля, че е много по-различно. Добре, все пак да уважим нашите зрители, защото обявихме телефоните. Добър вечер на първия зрител. Добър вечер. Стефанов тук от Троян. Кажете сега с какво, къде не сме прави, господин Стефанов? Ами вие не обръщате внимание на най-важния аспект от тези избори с Европа. Чакаме вие да обърнете внимание сега. Да. Най-важният аспект е, че в Германия и в цяла Европа в университетските градове и в големите градове спечелиха зелените. Да, напротив, говорихме, специално подчертахме за зелената вълна. Не е вярно, говорихме, но добре, допълнете ни. Ама само в големите градове, там са крепостите на зелените. И в университетите, да, правя. И в София същия феномен. Там тук сега не са казват зелени, ами демократи за България. Да, същите педераси... Не. Много ви моля. Значи, думи някакви критични или одобрителни към едни или други приемам. Без обидни думички. Обаче особено такива на сексуална и проче основа. Не дейте. Демократична България са включени зелените. Те сега даже не се казват зелените, защото се оказа, че незаконно ползват това име, нещо друго бяха, но са си зелените. Така че да, там вътре са зелените и да, те са, включително и в България, макар че това е друго, типична левичарска сила, ляво-либерална, като е доста по-вляво, отколкото социал-демократите, например в Германия. Факт. Разбира се.
Така, следващия зрител, извинявам се. Ембаргото... Вие имате ембарго. Знаете, казах ви един месец, като се научите, с уважение, пак ще ви пусна, защото иначе не сте глупав човек, просто се бяхте фиксирали и така. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Сашо Николов съм, обаждам се от Италия. А, какво правите през Салвини сега пък? Еми, нали, аз съм шофьор. Шегувам се, да. От чужба живите не ми оставя да прибивавам в една държава, а превозване на товари от точка А от, до точка Б. Така е, да. Слушам ви. Аз искам да задам на вашите, на вас точно и на вашите гости също добър вечер да кажа и на тях. Как така никой не обърна внимание на това, което става с намаляващия процент на българските на българите, които искат да упражнят правото си на глас. Всичко това е някъде в така заметено с метлата наляво или надясно. Защо е това така? Защото ами бившите европейски депутати защитаваха интересите на превозвачите, но не и на шофьорите. Това е главният проблем. Ами сега как ще защитават нашите интереси пак тези хора? Ето, подават се оставки. Еми, те не най-интересуват нас. Ние трябва да храним семейства. Да, добре. Лека вечер ви пожелавам. Благодаря, благодаря. Аз благодаря ви, че се обадихте. Ами, аз тук... Не ни зададе въпрос, също направи констатация, да, човека. Той за... Сигурно е прав и за това, че хората са демотивирани и по тези причини да гласуват. Тези, които са заинтересовани от този проблем. Но факт, че... А за зелените в големите градове и в университетите, да, това е така. Основно младежи са гласували за зелените партии, но и като гледаме нашите младежи, аз, тези, които са в зелените, ами то е много лесно да си зелен. От жълтите павета, от София, много лесно да си зелен. Ами като... Иди посади, аз съм посадил 40 дървета и около 50 кипариси на горното си място, около блока и в къщата, в която едно време живее. Да видим някой от тях колко дървета е посадил, колко е природа почистил. Не, вижте, така. Има млади хора... Те са много малко на брой сравнение с тези, които са водят. И аз виждам, които участват и в такива акции. Така. И дори ходят по планините, обикарят се на боклуците на другите. Те правят една полезна дейност, почистват боклуци, което е много полезно. Да. Не, това е прекрасно, защото България е зарината с боклуци. Въпросът е, когато истинската грижа за природата се смеси с идеология, която Когато нямаш представа от икономика, когато не се интересуваш колко хора ще бъдат безработни, когато не интересуваш, че в този край се обезлюдява, защото може да се направи нещо, но ти си против това, както в Северозападна България се ликвидираха маса туристически обекти от зелените и така нататък. Тоест, когато ти не се храни сам, когато ти не си търсиш работа, когато ти не си строиш дом или го обзавеждаш и взимаш кредити за кола и за всичко и нямаш жена и дете, ама много лесно е да говориш глупости, отре ще затворим тецовете, всичко ще бъде съседи, каква си енергия. И като ти даде някой левче от тия фирми, дето правят тия инсталации за зелена енергия, много хубава става работа. Ви ги подпъкахте сега много яко. 1 200 000 за белоглавия лешояд. Проверил ли някой колко са белоглавия лешояди са населени в България и така се отише тия пари? А следващия зрител, сега имайте предвид, че ще си говорим на тема цената на тока и защо се увеличава, по макар и само с 3-3 нещо процента, а много скоро, утре или в други ден ще си говорим с един енергиен експерт. Но нека да чуем следващия зрител. Ало, чуваме ли се? Да, чуваме се. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер. Вие сте последния зрител. Смолба да бъдете кратък. Петров от Бургас, наистина. Здравейте. Ами, господине, за мен тези избори бяха най-платените от досега платените избори в България. И ще ви дам един малък пример в родния ми град. 3 дена преди изборите една махала се вдигна, че им спрели водата и после какво стана? Може би кмета е наредил на някой да им пусне пак водата и те естествено ще отидат гласуват за някой
който им е пуснал водата. Много примери мога да дам подобни, но... Със сигурност е така, ама искам да ви кажа, че това не обяснява ниските резултати за някои партии, между които, за съжаление, и НФСБ. И там има други обяснения. Иначе сте прав, за купения вод сте прав, да. И кампанията беше проведена много честно и ясно. Ами, вземете пример, например, как госпожа Иванчева и госпожа Петрова в Национално радио казаха, ще пускаме закриваща кампания на тези всичките партии, които участват в изборите, и по реда на жребия. И се оказа, че те са първите, може би НФСБ не участвало там. И тези госпожи, кой им плаща парите да отидат в Национално радио, когато Валери Симеонов каза, че много скъпо струват? Така е, но имаха всички кандидати и някакви безплатни минути, право да ви кажа, в националните медии. Така че, не знам, това не съм го следил. Но че много гласове бяха купувани, ще може да се пролича наистина, ако се направи такъв анализ. Къде изведнъж избухва дадена партия в дадена секция и той избухва с определени преференции. Там ще се ориентирате къде са купувани гласове. Може да не може да се докаже, но анализа ще го покаже. Да. И при ниска избирателна активност, купения глас вече тежи много. Точка и попадение. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за обаждането. Знам, че звънят още зрители, но 21 часа минава. Трябва да свършваме предаването. И така, господа, сега това са нашите зрители. Все пак 19% отговарят с да, 81% с не. Предполагам, че тези повечето, които са гласували с не, са симпатизанти на НФСБ. А част от тези, които са гласували с не са гласували иначе на изборите. Ама сега не са доволни. Еми, така е. Като не излезеш да гласуваш, а можеш, нали, просто те домързи или пък не искаш да се разхождаш, така се получава, както и да е. Изворите ще си ги правим заедно с вас по-късно. Но сега да приключим наистина по-общата тема с някакви заключителни думи. Господин доцент, буквално две-три изречения. Кое за Европа ли? Ами да, за общата ситуация в Европа. От тук нататък ясно ли е на къде ще тръгнем или... или още не е дебата ясно? Ще бъде дълго труден. Големи пазарлъци ще има. Предстоят избори на петте най-важни хора в Евросъюза. Също там ще бъде много сложна историята. Единственото, което аз виждам, да не говорим, че там и Найджел Фараж, той е смешник, който е падение, че е водач, идея на голяма част от Обединеното кралство. Те ще затруднат и Брексита, но единственото положително, което е, че ще се води дебат, че в дебата ще участват повече хора и най-накрая всички партии, понеже ще има силен дебат и ужесточен дебат, най-накрая всички партии ще трябва да имат ясна и точна позиция по въпросите. Брюкселското говорене с общи фрази, обтекаеми формулировки, няма да мине. Защото ще има също тебе си няколко противника. Да ви го кажа и това, което казахте с едно кратко изречение. Идеологията се завръща в европейската политика. Ще се завърна. И време и беше. Само така няколко думи за голямата картина. Да. За голямата картина. Според мен, Даскара, според да, мен големите заплахи за Европейския съюз, това е една все по-воинствена Русия. И все по-могъщ икономически Китай. Щатите ще бъдат малко труден приятел, защото всеки трябва да си плаща сметките, извинявам се. Всеки трябва да си плаща сметките. Четвъртото нещо е имиграцията. Това е огромен проблем. Значи, отново казвам, следващите 20-25 години 2 милиарда хора ще се родят нови в Африка и Азия, в третия свят, които, познайте, на къде ще нахлуват в търсене на по-добър живот. Независимо дали има войни или няма войни. 1 милиард ами хора... Ами тези от Латинска Америка главно ще се силят към щатите и от Азия частично. Това е... Но по-голямата част от Африка и от Азия са в Европа. Да, отделно от това 1 милиард хора ще се увеличи населението на самата Латинска Америка. Познайте на къде ще нахлуват те. Щатите и Канада, естествено. Затова Тръмп иска да направи стената с Мексико. Той е визионер. Той мисли да 20 години напред. Той иска да направи тази стена. Европейците искат отворени граници в федерална Европа, но ще си патат. Меркел пусне 1,5 милиона ислямски мигранти, които аз не мисля, че са интегрирали в Германия. За щастие, тук не е хубаво положението и при нас не влизат много имигранти. Тоест не искат да стоят тук.
Само, че знаете ли как ще ги минават, прегазим, ако не бяхме почнали да ги спираме слове, включително и с страната, включително и с политически договорки. Ето, страната проработи. Нали, всички са против. Не трябвало да се издигат стени, но ето, стените работят. Стените работят, както при нас. Добре. Само, че пресрочих вече цели 5 минути, за което се извинявам на колегите. Но темата е интересна. Виждам, че телефоните продължават да звънят. Предаването обаче си има начало, има си и край. Благодаря ви, че ни гледахте. Останете с програмата на телевизия Ската. Ви обещавам, че или утре, или в други ден ще си говорим за новите цени на тока и за това защо се получават такива диспропорции в българската енергетика и не само в българската. И кой всъщност ни изпразва джобовете, за да пълни алчените дебели гуши на едни тлъсти международни... Олигарси. Не са олигарси, точно са транснационални капитални компании. Ще си поговорим за това.